премудрост прости, услышим святаго Евангелият. Мир всем! От Иоанна святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме! В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. С мир Господу да се помолим. За мира свише и за спасение на нашите души, Господу да се помолим. За мира по целия свят, за благостоянието на светите Божии църкви и за съединението на всички, Господу да се помолим. За този честен дом и за уния, които живеят в него, Господу да се помолим. За святейшия наш отец Даниил, патриарх български, митрополит Софийски, за честното презвитерство, за дяконството в Христа, за целия причи народ, Господу да се помолим. За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, Господу да се помолим. За този град, за всеки град, село и страна и уния, които с вяра живеят в тях, Господу да се помолим. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена, Господу да се помолим. За уния, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плени за спасението им, Господу да се помолим. За да се освети тая вода, чрез силата, действието и слизането на Святаго Духа, Господу да се помолим. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица, Господу да се помолим. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помолим. За да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово, Господу да се помолим. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, Господу да се помолим. За да се просветят чрез светлината на разума единосъщната Троица, Господу да се помолим. За да ни направи Господ Бог синове и наследници на своето царство, чрез причащаването и поръсването с тая вода, Господу да се помолим. Защити, спаси, помилуй, ни запази, Боже, с Твоята благодат.
Като си спомним всички свети през светата преблагословенна, славна владичица наша Богородица и Престодева Мария, нека сами себе си един други год и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и във веки веков. Господу да се помолим. Господи Боже наш, който си велик по творчески замисъл и чуден по дела, Създателю на всички видими и невидими твари, Ти пазиш завета си и милостта си към ония, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилните сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не ни устрашиш със своя вид, Ти си дошъл в образ на раб да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето Ти оздравя, не дей греши вече. И с кълчица си направил здрави очите на слепия и като си заповядал да се умие, с дума си направил да види светлината. Ти рушиш основите на вражеските злини, услаждаш соленото море на този живот и укротяваш вълните на бедоносните чувства и наслади. Ти сам, човеколюбиви царю, който си ни дал да се облечем в снежно-бяла одежда, чрез вода и дух, изпрати ни и чрез кусването и поръсването с тази вода, Твоето благословение, което заличава сквернотата на страстите. О, Владико, молим се, посети и благи нашата немощ и изцели нашите душевни и телесни недъзи, чрез милостта си, по молитвите на Всепречистата Владичица наша Богородица и Присно Дева Мария, със силата на честния и животворящ кръст, по застъпничество на честните небесни безплътни сили, на честния славен пророк, предтеча и крестителя Йоанна, на светите славни и секвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, велики иерарси и селенски учители, Василия Великаго, Григория Богослова и Йоанна Златоустаго, на светите наши отци Атанасий и Кирила патриарси Александрийских, Спиридона Тримитунских, Николай Мирликийских, Серафима архиепископа Богучарского Софийского чудотворца, на светите наши отци Методий и Кирил учители славянских и Климента архиепископа Охридского, на светия равноапостолен цар Борис Михаил, на светите славни и великомъченици Георгия Победоносца и Димитрия Мироточиваго, на светите добропобедни мъченици, на светите и праведни богоотци Йоакима и Анна, на светите славни и чудотворци безсребреници Козми и Дамяна, Кира и Йоанна, Пантелеимона и Ермолая, Самсона и Диомида, Мокия и Никита, Талалея и Трифона и на всички Твои светии. Амин. Спаси, Господи, благочестиви и христолюбив български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, помилуй святейшия наш отец Даниил, патриарх български и митрополит Софийски, всички православни епископи, които верно преподават словото на Твоята истина, и всичкия свещенически и монашески чин. Спаси, Господи, помилуй православните християни, които стоят тука и се молят. Спаси, Господи, помилуй всички православни християни, които живеят в този град. Дарува им душевно и телесно здраве и към това християнско общество, служещо на Тебе, бъди във всичко милостив. Помини, Господи, които ни мразят и които ни обичат, слугуващите наши братя, уния, които са тука и които по уважителна причина отсъствуват. Помини, Господи, братята ни, които са в плен и скърби, и помилуй тях и нас по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Защото Ти си изворът на изцеленията, Христе Боже наш, за това слава Ти отправяме с безначалния Твой Отец и през светия благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги във веки веков. Мир на всички!
преклонете главите си пред Господа. Защото Ти си нашето освещение, на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, всесветия, благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и във веки веков. Спаси, Господи, люди Твоят, и благослови достояние Твое, победи православным християном, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твой жительство. Само деца, към деца. Вземи свичката. Достояние Твое, победи православным опьяном, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православным християнам, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православным християнам, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твой жительство. Помилуй нас, Боже, според великата си милост, молим Ти се, чуй и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение, посещение, прощение, освобождение от греховете на Божиите раби. Семен, София, Фонданушка, Николай, Любов, Димитриус, Николай, Людмила, Стефан, Богдан, Радослав, Захари, Тихомир, Кънчо, Юрий, Даниел, Александър, Валя, Ганка, Кирил, Иван, Ралица, Деница, Ангел, Иван, Нели, Ивайло, Майя, Иван, Желязко, Николай, Иван, Анна, Майя, Александър, Петър, Поля, Зоя, Георги, Ирина, Даниела. Братия, святаго храма сего и сей доме честней, и сезде нами поминайми, и сезде престоящих и молящих ся. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ни, Боже, Спасителю, наше упование, сей конце земли, сущих мори далече, и милостив, буди, владико, гресек наших, и помилуй ни. Милостив Бой, человеколюбец, Бог еси, и Тебе слава силаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим, славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слава родшую, сущую Богородицу Тя величай. Слава Тебе, Христе, Божие упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче благ, Благослови
Иже во Јордане крестити се изволиви от Јовано нашего ради спасения, Христос истини Бог наш, молитва и пречисти и препрошния светия своя матере, сила и честнаго и животворящего креста, светих славних и секвалних апостол, и живо светих отец наших, Николай архиепископа Мирликийского чудотворца и светителя Серафима, архиепископа Богочарского Софийского чудотворца, святаго великомученика и целебника Пантелеимона, преподобник отец наших, Сергия Игумена Радонежского, Серафима Саровского, Гаврила Лесновского, Иоанна Постиножителя Рилского чудотворцев, светих праведни Богоотец Йоакима Яни и всех светих Твоих, помилуйте и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Възлюбени в Господа, братя и сестри, ето че с благословението на нашия светейши отец Даниил, патриарх български и митрополит Софийски, ние отново имаме тази огромна радост да дойдем тук при вас, за да може заедно с вас да се възрадваме в Христа. И ето, виждаме времето, което може да се каже, че не е на наша страна, но нас това не може да ни оплаши, защото водата е символ на чистота. Водата е символ на прераждане. И именно за това ние днес извършихме този водосвет, за да се помолим да Светия Дух да снисходи върху нас, върху този честен дом, в който живеете и върху тази вода, която ще ни бъде за поръсване, за приемане и най-вече за нашето спасение.